Здравейте, нашки крейзи хора! Аз съм на Crazy TV. Аз съм Дъс. Ще играем някаква игра. Днес си изтеглих една игра. Не си само ти, Днес с моите приятели си изтеглих една игра. Днес си изтеглих една игра с моите приятели. Не знам, Борис се вдигне. Добре, хора. Сега мисля да започнем някаква... Защото преди малко се изтиглих, дами и господа. Борис Русев, може ли да се свали микрофона? Паси? Окей. Не знам ако на вас ви лагва, I'm sorry, но ние сме червения ти, другите са сини, има някакъв 10 лева. И аз се пише fuck down. Да знаете, аз съм ето този, не този с... Аз съм Димайно Маджан. Комай бе? Аз съм ето този с черната коса. Току-що ми отнеха топката, дами и господа. На мен бая ми лаги. Човек, лагна ми за той. Къде направим? Сори, мори, ма подай ми. Майка му стара бе, човек. Не на мене бе, защо на мене, защо се на мене, защо се на мене. Бе, човек, това голям фейл. Ко? Стига бе. Отново ми взеха топката, защото ми лагна. Дамяне, я разкажи някакъв вид, бе. Дамяне, разкажи някакъв вид. Някъде нещо друго е. Значи, чакайте сега ще ви кажа. Значи, нали знаете, чакай аз вейте се направих да съм момче. Ма някакъв дълъг да бъде. Искам аз сега да ви кажа. Мълчите. Аз снимам. Мълчите, аз снимам. Именно покрай Вълчо. И Вълчо го пита. Заедно може да се повозя и сега към вида. Скачай! Зайка дигнал стоп. И то вълка. Вълчо напикали се, бе.
дигнал 200. Вълчо на Кансай, дигнал 300. Зайка вика, Вълчо сега ще се наснери, защото спирачки нямам. Сега ще кажа моя. Стана. Значи, имало едно момче, имало едно момче на име Иван. И то писал в часа по география, то писал бележки на Мария. Написал една бележка и я дала на Мария. Обаче госпожата го видяла и взела бележката и я прочела. Пратила го при директорката. И пита. Директорката пита Иванчо. Иванчо, що си тука? И той отговоря. Госпожата ме прати, защото има една бележка. А директорката... Сори, морима. Директорката... Вей! Има едно момче на име Иванчо. Той писал в часа по математика или география, написал една бележка на Мария. Дала му го. Госпожата го видяла. И взела бележката. И пратила Иванчо при директорката. Иванчо отишъл при директорката. И директорката пита Иванчо. Иванчо, що си тук, бе? Иванчо вика... Тоест директорката пита Иванчо, защо е тук? И, нали, разбираш. Иванчо казва защо, защото написал една бележка, която госпожата взела, прочела и го пратила. Така. Нека кара Марика да са... Не бе, мокве. И директорката поискала бележката, прочела я и пита. Иванчо, изключен си. Изключили го от училище, Иванчо се прибира от тях. Разтревожен. После среща един полицай. И полицай му казва, Иван, защо не си на училище? И Иванчо казва, защото директорката ме изключи. Полицай пита защо те е изключил. Иванчо му да разказва историята. Дал му бележката. Много прекъсваш като... Нимай бе! Същата една пушка е вика. Нимай бе, казвам го на хората. Сега къде бех? Полицай поискал бележката и, нали, Иванчо дал му. Полицай прочетал бележката и каза: момче, сега ще заведа в съда. Не мой така. Учили в съда. Съдята питал: момченица, защо си тука? Иванчо му разказал историята. Дал му бележката и съдята решил и го пратили да го убият. Отишли там при един човек, забравих как беше, разказал му историята, дал му бележката и той каза: направо си за убиване. Отрязал му главата и отишъл в горе при небето, при Бог. И Бог го пита: момченце, защо си тук? Пак Иванчо му разказал историята и му дава бележката. Като прочел, той каза: отиваш в Ада. Ада имало 7 полета, през които трябва да се премине. Иванчо отишъл на първата порта или първото поле. Среща първия човек, т.е. охраната или на това. И знаете ли после какво става? Разказал му историята, дал му бележката, пуснал го през първата врата на Ада, учил на втората. Пак разказал историята, разказал историята, дал му бележката, пуснал го при третата. Същото, при четвъртата, при петата, шестата и седмата. Седмата обаче отива при един човек и казва: абе, момченце, ти защо си тук, бе? Не си ли много млад? Млад, да. И разказва му историята отново всичко, дал му бележката. Човека се загледал бахти. Загледал се, направо не знае какво да прави. Иванчо ревал от срез и по едно време бележката била скъсана. Кого? Ти какво ще отиде? Умрял.
И защо? Умрял съм. Само за една бележка, която можал да се скъса, той отишъл в Ада, умрял, загинал, първата, втората, третата, четвъртата, петата, шестата, седмата врата. Сванах си ливица. Ти той може просто госпожата да го скъса и всичко да си мине нормално. Значи, те ще разкажи. Добре, там е с нещо. Само си доближи микрофона, за да чуя зрителите. Добре. Ай, сега ще ви кажа своя вид. Може малко по-тихо да го казваш, защото аз да се сетя. Дамяне, казвай. Ай, аз добре, аз да направя пак бе. Но окей, аз мисля да свършвам клипа. Или давайте. Чакай. Сиди се. Значи, един човек, той е велосипедист, карал прясна към къщи и блъснал едно врабче. Сетих. Разказвай. Значи, то припаднал и го сложил в една клетка с вода и с храна. И като се събудил, врабчето, като вижда решетките, водата и храната, вика: оле, аз съм в затвора, убих човека, как майстра? Бăi, да сега ми мървец. Да, една блондинка отива в полицейското отделение. И някакъв възрастен шеф и пита някакви неща. И то шефа пита блондинката: колко е 2 по 2? И блондинката: 4. Корен квадратен 100, 10. И после мъжа пита жената: кой е убил Ботев? И жената мислила, не можала да каже. И то шефът казал: помисли си и ела утре. И там излиза навънка и нейната приятелка извъни и я пита: приеха ли те на работа? И тя вика: няма вече разследване на убийства ми възложиха. Ясно. И къде схванахте, бе? Сванахме го, значи тя отишла просто за работа, обаче той почнал да я разпитва. Ама вече разследване на убийства ми такова. Да. Той Дамяне каза е твоя вид. Възложиха. Това е един на вицови хора. Една жена правила с три мъжете нещо. Стига, бе. Давай, разказвай. И нали мъжът се връща от работа. Okay. И тя изкрива единия мъж на терасата, а другия в ваната, а третия в телевизора. И значи той сега гледа телевизора. Добре. И най-те натикал го. И когато сега гледа телевизора, той пита: жено, що има човек в телевизора? Тя вика: ами пусти, той ще ни оправи дисплея на телевизора с колко. И нали му дава 100 лева. Нали той чисто гол. Пита: що е чисто гол за... И тя вика: ами да не са такова. Да не си цапа новите дрехи, че имал нова риза. И после отишъл да се къпя. Нали вижда другия гол човек. И пита: жена, що има гол човек в ваната? И тя вика: ами това е водопроводчета. И пак пита: що е гол? И тя вика: ами защото да не са мокри, нали? И накрая, нали, той е на терасата, вижда, че дава 100 лева и на тоя. И вика, влиза вътре в къщата и вика: чакай, аз се чуках. То той не беше ли по минут, бе? Не знам. Някак си оттам нещо такова имаш. Някакви други вицове, мръснички, такива. Чакай да се сетя. Сеща се.
Тима. Аз то сказах ли ви го след преди да се изсериш пърдиш? Да. Преди да се изсериш пърдиш. Давай, да. Сега аз ще ви кажа един. Значи, Байганю е отишъл на скала. И, значи, Байганю италянеца, Байганю българина и Байганю. Байганю ти се казва. Иначе казва, значи викам, който пръдим дракона ще го изяде. Един Байганю италянеца пръднал, Байганю пръднал и дракона го изял. Байганю също пръднал и дракона и не го изял. Останал само Байганю италянеца. И знаете какво? Партял му се сложил една тъпа в гъза си и чакал един час после, като му минало, вика, май на мен ми мина. Махнал стапата и по едно време цялата къща се спартяла. Бурсеци. Дракленкът го изял, не можа да го смени от толкова смрад. То значи това моят вид, значи. Аз след твоя имам още един. Следен. Чакай малко. Значи, Байганю българина, Байганю... Армения. Чакай сега. Не, обърках се, не за Байганю. Значи, Казвай. няколко човека. Реалиста. Тази година ще бъде по-добра от предишната. Как беше? Песимиста. Тази година ще бъде по-лоша с миналата. И то. Кажи го е. Кое? Изчекайте малко. И лъжец. Чакай, не. Лъжица. Лъжица. Тази година ще бъде по-стара, по-лоша от другата. И песимиста пак ще се напия. Значи, тя ще ви кажа моя. Значи, Байганю италянеца, Байганю и Байганю испаница отишли на вечерица женици. На Байганю била най-дебелата жена. И вика на Байганю италянеца на своята жена, ще ядеш ли солта с очици? И тя, нали, вече са намазани. После я ще кажа един. После вика, после Байганю испаница вика, ще им подадеш захарче. И нали да, пък Байганю на своята жена, нали, дето е най-дебела, вика, ще им подадеш пикона с филма. Окей, сега ще кажа сме. Значи, Байганю намереца турчинина и Байганю българина тръгнали с самолет горе. Обаче трябвало да фърлят нещо. Байганю фърлял, нали, фърлял на средата. Отрязал се и се е фърлял. След това Байганю арменеца фърлял един буздуган. След това Байганю турчина ли беше, забравих, фърлял почти същото. Фърлял една филия хляб. Но Байганю българина, нали, по-разумен, това е много лесно, фърлял една граната. И тази граната по дяволите познае един дядо пикал в тоалетната. Баща или там къвто е. Да, паднах. Фърлял торпедо или граната, какво казах. И тя паднала пред един дядо, който бил в тоалетната. И като паднала в тоалетната, едно момченце отива и казва: "Мамо, дядо пръдна и изриви тоалетната."
Мамо, дядо, Знаеш кажа аз? дядо, продна Значи, израелски нет. Байган, българина, турчина, арменеца и тос. И байган. И кой бе? Летяли с еднопосочен самолет. И летяли с еднопосочен самолет. Байган турчина изхвърлял една касетка с домачи. Байганю Байганю българина питал: "Що свърли касетката с домачи, нали щяхме да едем от нея?" И той турчина вика: "Спокойно е, в моята рода има много такива. В моя град има много такива. В моя град има много такива." После Байганю българина е изхвърлял един парфюм. И турчина го пита: "Що го изхвърля? Щяхме да се пръскаме да сваляме мацки." И той му вика: "Спокойно, в моя град има много такива." И после Байганю арменеца изхвърлял майка си. И вика, и тия всички ти викат в един глас: "Що я изхвърля, бе? Щяхме да я изчукаме." Хора, днеска е ден за вицове. Разказвайте каквото можете. Fuck it. В момента играя на Happy Wheels и се трепа като... Не. What the fuck is this? Окей, хора, това беше всичко от мене. Ден с вицовете свърши. Ще има още такива. Това е нещо като поредица. Това беше всичко от мен. Много ме прекъсваш, I'm sorry, не можеш. Каквото и да направиш. Това беше всичко от мене и до скоро. Да очаквайте следващия геймплей, който може да бъде на Minecraft, на Happy Wheels, на футбол, който видяхте в началото. Така, това беше всичко от мене и by the way. Обърках се, бай!